И така реших да му направя едно ревю на Скота. Скот 720 Spark. Смених му кормилото с карбоново на Synchros. Минус 25 градуса ъгъл. Смених му седалката, понеже тази ми хареса повече. По-удобно ми е. В момента е 13 кг. Общо взето трябваше да смена гумите, но нещо не станаха швалбетата и си оставих максиските на 2.6 балон, 27.5. Като сложа швалбетата ще стане 12.5. Друго, веригата я смених с някаква на КНЦ с кухи пинове. Взел съм педали автомати на Bontrager, ама сега не съм с тях. Друго. Май това е. И тази година с това ще ходим по състезания. Като му сложа по-леките гуми, би трябвало да хвърчи. Ще направя ревю на старото колело, че не го апгрейднах доста стабилно. Ама ще видим кога ще излизам да покарам. От старото свалих кило и нещо. От това все още не съм свалил. Но като сме на гумите ще стане 300 грама по-леко, отколкото го взех. Така. Доволен съм. Добре катери, добре спуска. Даже доста добре. Ама ще видим. Малко изкривих вчера каплата, че се озорих нещо, като сменява гумите и не можах да оправя. Но ще оправим.